Добър вечер на 25 юни. Гледате новините на TVN. Ето и акцентите. Увеличават заплатите на медицинския персонал в областните болници. От 1 юли увеличават пенсиите с 5,7%. Напъст от комари и в Силистра. Жителите готови за протест. 15-годишен българин загина при катастрофа в Румъния. Инцидентът е станал около 13 часа днес. Бус с десен вулан, в който пътували 9 българи, от които 2 деца, се движил в посока към Дунав мост. По неизвестни до момента причини в района на село Плопшуро бусът се е преобърнал. Едно от децата на 15 години загинало на място, други 6 от пътниците са ранени. Пострадалите са откарани в различни болници за оказване на медицинска помощ. Сигнали за 3 повалени от бурята дървета и един стълб са подадени до момента на телефон 112. Това съобщиха от полицията в Русе. Затруднено е движението на обичайните места по булевард Липник, булевард България в Русе, където се задържа вода. Край блок Некрасов е прекършено дърво, което повлича и стълб. Екипи на пожарната и Енергопро отстраняват повредата. 34,5 литра на квадратен метър е измереното до момента количество на валежа. Вятърът е достигал до пориви със скорост 18 метра в секунда. Пожарната служба във Велико Търново и Габрово е на крак в очакване на обилните валежи. Това заяви в Старата столица началникът на Националната служба за пожарна и аварийна безопасност, главен комисар Николай Николов. Той проведе работна среща с местните институции, за да се убеди, че са предприети всички превантивни мерки за безопасността на населението. На първо място да наблюдаваме критичните участъци, там където всеки път при по-сериозни валежи се получава по-тежка обстановка. Да се обърне особено внимание на застрашените домове, ако има такива, с идеята хората да бъдат максимално бързо евакуирани, така че да не се получи застрашаване за техния живот и не дай се Боже загубата му. Поради което се обръщам към всички граждани. Ако стигне до ситуация, в която органите на полицията или местната власт кажат, че е необходима евакуация на тази къща, на тази махала или на тази местност, това нещо да стане по възможно най-бързия начин. Ние от Министерство на вътрешните работи гарантираме, че няма да се допусне мародерство на тези къщи, които са напуснали. Но да не коментирам такива тежки ситуации, трябва да си призная, че аз не очаквам такава ситуация, но така или иначе нашата работа е такава, че трябва да се готвим за възможно най-тежките ситуации, когато тя дойде, да бъдем по-добре подготвени. Възнагражденията на служителите в областните болници ще се увеличат средно с около 150 до 200 лева от началото на следващия месец. Това заяви здравният министър Кирил Ананиев. Ръководствата на лечебните заведения ще решат как да се случи това. Дали чрез увеличение на основните заплати или чрез допълнително материално стимулиране. След протестите на медицинските сестри през пролетта, реална промяна в техните основни заплати няма. Както са ни подписани трудовите споразумения от миналата година с лекото повишение от страна на нашия управител, това е. Сега аз не знам министъра какво има в предвид 950 брутна или основна заплата, защото искането е основната заплата да бъде тази, а оттам насетне вече допълнителни материални стимулирания според лечебното заведение, според естеството на работата, където работи човек, но до този момент при нас не, няма нищо. Здравният министър Кирил Ананиев посочи, че увеличението на заплатите може да се получи чрез новата методика за формиране на разходите за персонал. Разходите за персонал, те трябва да бъдат не по-малко от 50% от общите приходи, които получават лечебните заведения. Според министъра, увеличението на заплатите от 1 юли ще бъде между 150 и 200 лева. Всяка болница пък ще реши сама дали това ще стане чрез основните заплати или чрез средствата за допълнително материално стимулиране. Това решава ли се проблема за възнагражденията на медицинските сестри, които, знаете, настояват за 2 минимални заплати? Не, те настояват за 2 минимални работни заплати, но на всички нас не е ясно, че това няма как да се случи, защото всичко е свързано с извършената дейност,
която те са направили и съответно приходите, които са получили. Нашата цел е постигане на това, което е предвидено по колективния трудов договор. През септември предстои да бъде направен анализ на изпълнението на бюджета на Националната здравноосигурителна каса и в случай, че има спестен ресурс, същият ще бъде насочен приоритетно към болничната помощ. Проблемите по булевард Придунавски в Русе продължават. След недоволството от промените в движението по ремонтираната отсечка, граждани сигнализират и за лоша видимост на кръстовище в нейния край. Намираме се на кръстовището пред транспортна болница, където булевард Придунавски се среща с улица Пристанищна. Проблемът тук е, че автомобилите, които идват от булевард Славянски, спирайки да направят ляв завой, нямат достатъчно добра видимост. Всичко как трябва поначало става широко, много е добре, но знаците не са поставени правилно. Като той е знак стоп, така е поставен, че за да се спре, трябва да се наруши знака, да се изнесе след знака, да минеш на пешеходната пътека, за да имаш видимост от всякъде. Служителите в района казват, че всеки ден има проблеми между шофьорите. От как е познат пътя, ситуациите са непрекъснато. Явно тези стопови са много навътре, хората не виждат, непрекъсто се получават ситуации. Отгоре имащи право или там предимство ползващи идват, от тук излизат и непрекъснато. Е точно пред речна гара непрекъснато. Гуми, клаксони. Сред предложенията на граждани са поставяне на светофари или удължаване на така нареченото островче. Трябва да се извика някоя комисия с община, КАТ и да се решат тия проблеми. От община Русе отговориха за екипа ни, че на този етап промени няма да се предприемат и призовават гражданите да спазват правилата за движение. Увеличава се размерът на пенсиите. От 1 юли тази година пенсиите за трудова дейност, които са отпуснати до 31 декември 2018 година, ще бъдат увеличени с 5,7%. Очакват се промени и при всички минимални размери на пенсиите, включително тези, които не са свързани с трудова дейност. Увеличение ще има и на максималния праг, отново от 1 юли. Пенсионерите в област Русе са 70 184. Техният брой намалява спрямо 2010 година с 5123. Средният размер на пенсията е 312 лева и 69 стотинки. Той се е увеличил спрямо 2010 с 93 лева и 87 стотинки. Увеличението е малко по-малко от средното за страната, което е 97 лева. За да сме полезни на зрителите, следва да кажем, че от 1 юли 2019 година пенсиите за трудова дейност, които са отпуснати до 31 декември 2018 година, ще бъдат увеличени с 5,7%. Съответно, ще бъдат променени и всички минимални размери на пенсиите и тези, които не са свързани с трудова дейност. Тези, които май не са работили, те май ще получат повече. Деца си лежали вкъщи, пък ние газахме снега и дъжда. То така се получи, че на изравниха да. Тези дет никога не са работили, ние дето работехме, пенсиите се оказа, че мизерия. Основният вид пенсия, лична пенсия за осигурителен стаж и възраст, ще стане 219 лева и 47 стотинки. А тази, отпусната при недостигащ стаж, ще бъде 186 лева и 52 стотинки. Максималният размер на пенсиите също ще бъде увеличен. Той ще стане от 910 лева, 1200 и съответно ще бъдат зарадвани 974 русенци. Които в момента получават 910 лева. Т.е. техните пенсии, ако са отпуснати до края на 2018, първо ще бъдат увеличени с 5,7% и ще бъде постановено изплащане на реален размер до 1200 лева. Интересен е моментът, че 803 пенсии са на мъже, а съответно само 171 пенсии са на жени. Значи на големите пенсии 300 лева дават, от 900 300 лева още, 1200 стават. А на нас какво става? Нищо. Никой не мисли за обикновените пенсионери. Плащанията за този месец ще бъдат от 8 до 22 юли по обявен график от Български пощи. А всички, които получават пенсии по банков път, ще получат пенсията си на 8 юли.
Международните теми. Във Франция, Германия, Унгария, Испания, Белгия и Швейцария се очаква много горещо време тази седмица. Възможно е да бъдат отчетени температурни рекорди. Най-топло ще е във Франция, където се очакват над 40 градуса в края на седмицата. Страната се готви за 4 денонощия на рекордни жеги. Поради това Образователното министерство отложи с 4 дни национални изпити за 800 000 ученици. В Париж беше обявено трето ниво към плана при екстремни жеги. Властите там създадоха прохладни стаи в общински сгради, басейни за нощно къпане, допълнителни чешми по улиците. Също така се откриха и 900 хладни места, където температурите да са по-ниски, като временни фонтани и системи за охлаждане с водна мъгла. Американският президент Доналд Тръмп наложи нови санкции срещу Иран, след като преди дни Техеран свали американски безпилотен самолет, като твърдеше, че е навлязъл в иранското въздушно пространство. А от Вашингтон отрекоха да са навлизали в иранското небе. От изказването на държавния глава става ясно, че Вашингтон предпочита да засили натиска върху усъкътената иранска економика, пред това да предприеме незабавни военни действия. Рестрикциите засягат върховния лидер на страната Аятолах Али Хаменей, външният министър Джавад Зариф, представители на властта и военни. Те няма да имат достъп до ирански активи за десетки милиарди долари. Според критици обаче, новите санкции ще имат твърде незначително реално въздействие и може допълнително да нажежат напрежението. Сенатът одобри решението на Тръмп, но изрази опасения от липсата на ясна стратегия за двустранните отношения. Целта на новите рестрикции е да повлияят върху ключови икономически сектори, като износа на петрол и международната търговия като цяло. Цените за роуминг между Македония, Сърбия, Черна гора, Албания, Косово и Босна и Херцеговина от юли ще бъдат намалени с 27%, а през 2021 година трябва да отпаднат напълно. Това е съгласно подписания наскоро регионален договор за роуминг между държавите от Западните Балкани. От 1 юли местните телекомуникационни оператори трябва да подготвят план с конкретно разписани дати за изпълнение на набелязаните мерки. По данни на Съвета за регионално сътрудничество, повече от 76% от гражданите на Югоизточна Европа ползват интернет, а 40% от тях ползват всички приложения на мобилните телефони за връзки с социалните мрежи. И жителите на Силистра се оплакват от нашествие от комари. Тази година честите дъждове и високите води на Дунав се оказаха особено благоприятни за популацията на насекомите. От общината вече направиха няколко наземни пръскания, но ефективното въздушно пръскане все се отлага. Най-силно тормозът на хапещите насекоми се чувства в Дунавския парк. Идваме редовно, има проблеми с комарите, детето е нахапано. И аз съм разговаряла и с други жени, баби и майки. Има нахапани деца. И не само в градината, и в самия град има много комари. Направо са нарояци, двете деца, даже и ние сме нахапани, пръскаме с всякакви препарати, но нищо не помага. Също и кърлежи има в парка много. Както се говори в социалните мрежи, са като дронове. Взимаме някакви мерки, тук се мазим с някакви мазила, но не помага това нещо. От община Силистра съобщиха, че вече са извършили няколко пръскания, но ежедневните дъждове отмивали препарата. Всяка година правим и съвместно пръскане с румънската страна. Миналата година го направихме това координирано пръскане. Сигурен съм, че тази година ще има такова с нашите колеги от град Калараш, което до голяма степен би решило въпроса. А докато това стане, силистренци ще водят борбата срещу комарите с репеленти. 10 нови патрулни коли за служители от различни подразделения на областната дирекция на МВР влизат в употреба от днес. Ключовете им бяха връчени на символична церемония в Русе. Новите коли ще бъдат патрулни и ще заменят част от остарелия автопарк, като в него има автомобили на по 16 години, с навъртяни над 1 милион километра. Разпределени са по районни управления, 4 автомобила на първо районно, 4 автомобила на второ районно, един в бяла и един в две могили, и те са изцяло и само за патрулно подсова дейност. Автомобилите с обем на двигателя 1,4 с автоматична скорост на кутия и мощност от 125 конски сили. Последните автомобили, които дойдоха, знаете, бяха преди година и нещо,
а преди това повече от 10 години не сме виждали нов автомобил. Сменят патрулно-постовите автомобили, по-голямата част от тях. Сега да не казвам, че сменим всички коли, но по-голямата част от тях просто ще извадим всички автомобили, които вече са, да не казвам, в доста окаяно състояние. Някои от тях са на повече от 15 години. А за километри нищо да говоря. Има и на милион километра. Новите автомобили са снабдени с лайтбар и допълнително оборудване, необходимо за работата на патрулите. А сега останете с Криси Борисова и Уебзоната. Привет от Уебзона във вторник вечер. Започва харизматичната ни рубрика, а на вас остава да се наслаждавате на времето, прекарано с мен. Искам да кажа с любопитните ни новини. Отбелязва се исторически момент за реките в Европа. Във Франция започна разрушаването на 36-метровата стена на язовира Везен. Операцията ще влезе в каналите като най-мащабното премахване на язовир на Стария континент досега. Забележителното събитие е част от дългосрочен проект за освобождаване на река Селун. Целта е да се създават условия за връщането на много животински видове обратно в реката. Дивият свят е важна част от екосистемата на известния залив Мон-Сен-Мишел, който е обект на световно наследство на ЮНЕСКО. През следващите 2 години предстои извеждането от експлоатация и на друг остарял язовир – Ларош-Кибуа, което ще отвори 90 км от река Селун. Това ще подобри качеството на водата й, ще позволи на мигриращата сьомга да се върне към някогашните си местообитания и ще облагодетелства природата по течението на цялата река. Според мен, за събаряне на язовира могат да се пуснат в действие и червия, ядящ камъни. Да, има такъв. Всъщност, това е дебело, бяло, подобно на червей морско, двучерупчесто мекотело от семейството на корабните червеи. Учените все още не са наясно защо и как новоописаният вид преработва варовика. Просто вместо да се храни с дърво, предпочита скалите. Пробива ги благодарение на уникални адаптации, при това само с десетина големи около милиметър зъби. Може да нарасне с дължина повече от метър и живее в сладководни басейни. Храненето и функционирането на метаболизма на новия вид каменояден корабен червей за сега остава загадка. Съвсем ясно е обаче, че 10-годишното американско момиче Сейла Шнайтер влезе в историята на катеренето, като покори една от най-високите отвесни скали в света – Ел Капитан, разположена в националния парк Йосемити. Тя изкачи 900-метровото гранитно образование за 5 дни, придружена от баща си, който е опитен алпинист, заедно с техен семеен приятел. Скалата има голямо значение в живота на семейство Шнайтер. Бащата на Сейла се е запознал с майка и когато штурмували отвесната стена. Следващата стъпка на семейството е да насърчат 7-годишния брат на Сейла да тръгне по нейните стъпки. А вие, след като снимате успешните си начинания, може да заобиколите ограниченията и да се възползвате от новия изкуствен интелект, разработен от учени от университета във Вашингтон. Механизмът е Photo Wake Up и генерира живи 3D модели на базата на плоски изображения. Само чрез една снимка и една гледна точка, алгоритъмът идентифицира обекта и го изрязва. Нагажда към него 3D скелет, който е предварително зареден с анимации и комплектованият вече 3-измерен образ се връща обратно в изображението. Този път готов за действие. Той може да върви, бяга, да седи или да скача в пространството. Технологията ще допринесе за усъвършенстването на интерактивната медия в музеи и галерии. Накрая ще ви споделя и за друга интересна технология. Учените сътвориха апарат, който може да достигне до други звезди. Това е сателит, оборудван с платно от блестящ полиестер, осигуряващо му уникален способ за предвижване в космическото пространство, без двигател и без гориво, разчитайки единствено на неуловимите слънчеви фотони. Слънчевият платноход представлява огромен квадрат от изключително фино и леко рефлекторно фолио, майлор, с обща площ 32 квадратни метра. Веднъж разгънато, платното се превръща в капан за фотони. Тласъкът, осигурен от фотоните, е
нищожен, но за сметка на това постоянен, а енергията им е неизчерпаема. Подобни платна могат да бъдат използвани за пътешествия отвъд пределите на Слънчевата система или за поддържането в космоса на стационарни сонди. И тъй като приключихме за днес, вашето пътешествие за още новини може да продължи в сайта tvn.bg и Facebook страницата ни TVN България. Живота само 10% е какво ни се случва и 90% как реагираме на него. Затова бъдете спокойни и позитивни. Довиждане до сряда вечер! Така се разделяме. След новините останете с прогнозата за времето. Вашите новини и видеоклипове изпращайте на сайта tvn.bg. Спокойна вечер!